Този манастир е по-стар от Метеора и е по-високо от Метеора. Тук много често отсядал Васил Левски, тук са отсядали Стефан Караджа, Ангел Кънчев и други революционери. Този вход и изход от манастира. Целта е била такава, ако се получи нападение, да се бутне камъкът, който е в средата, всичко да падне върху главите на шественици. От историята разбираме, че никога не е стъпил човешки крак тук. Човешки турски крак. В самия манастир монасите са били много учени хора. Те създават килийни училища. Самия манастир е бил много богат, той има много земи, има кошери, имала и казани за варене за ракия, има и ниви. И въобще тук е кипял много голям манастирски живот. Ако обичате чистия планински въздух, леките и приятни разходки сред природата и красивите гледки, то тази екопътека определено е за вас. Тръгвате от центъра на град Тетевен по асфалтов път с автомобили около 2 км успоредно на река Козница. След това продължавате по живописна горска пътека, която се вие покрай реката. Крайната дестинация е водопад Скок. Маршрутът изобщо не ни затрудни, макар че предните дни беше валяло и се натъгнахме на кални участъци. Преходът ни отне около 40 минути в посока, тъй като спирахме често за снимки. Се прави реконструкция на целия двор на манастира и се забелязва новата ограда, пътеките, там местото за отдих, освежаването на магерницата, пренареждането на плочите на църквата. Въобще през 2018 година се даде един много хубав вид на това место. На времето бях дете, отзад на гърба на църквата имаше костница, където като деца си играехме с кости. Доколкото знам, това са били кости на бележитите теменци, но с течение на времето те се разнесоха, сега дори не знам дали са вътре отзад. Значи може да стоите тук до 12 часа вече да гледате на никого снимка. Не, вътре мога да снимате. Иконата не може. Може без тази икона, която не се снима. Тя никога не е излизала от църквата. Тя е реставрирана на место в нашия музей. Тя на место е реставрирана? Я вижте този иконостас, която е на 1874 с иконата Успение Богородично, но е реставрирана иконата в София. А самия иконостас, нашия манастир го е реставриран. А насреща тази икона се нарича Къщичката на живота. Дарение 1878 на нашия манастир и също реставрирана в София. И третата икона, която Благовец. Благата вече Божията майка заченала. 25 март е празника на майката и на жената. Много ги реставрираха тези икони в София. А тази, която е зад мен, в место. Много не е хубав иконостаса, доста е стар. Винаги, когато влезете в една църква, ляво се намери иконата на този светец, който носим. Нашия манастир се нарича Свети Пророк Илия. Неговата икона е винаги вляво, а до него задължително седи иконата на Света Богородица. А в дясно е винаги иконата на Исус Христос. Така върват по канона на църквата. След това при нас е Йоан Кръстител, Константин Елена и на гърба Архангел Михаил. И тази икона на Архангел Михаил тя много стара. Въобще иконите ни са много хубави и много... И това е интересно на тази икона Благовец, че тя е на платно, докато всичките икони, които виждате са дарения, са на дърво, а тази е на платно рисувана тази икона. Това са стенописи до тук, да. Са останали са съхранени. Много близко са най-старите стенописи останали по това време, а тези, които виждате незавършените, доста преди ремонта на нашия манастир имаше друга група реставратори, които работеха в манастир. Люба се казваше реставраторката, Люба почина. И след като Люба почина, останалите реставратори си отидоха и така остават на това положение незавършени.
Когато дойдох от София разсъбрателите да работят, казаха, така сме ги заварили и така трябва да стане. А тези така остават? Да, така ми казаха тогава разсъбрател, така ви трябва да остане. В Рибареца се намира место с Костина, ловното място на Георги Бенковски. Освен приказно красива, местността е пропита с много история. При пресичане на моста точно от това място, четата на Бенковски е предадена от местния овчар дядо Въло и заловена от турската потеря. Бенковски е повален с куршум, отрязват главата му и я измиват на кървавото кладенче. На благоприятните климатични условия тези земи са били обитавани още от дълбока древност. Тук могат да се видят неща, открити в пещерата Моровица. Могат да се видят черепи челюсти от пещерна мечка, може би нещо, което е малко по-интересно. За носорог може да се види преди ледниковия период. Тези географски ширини са били обитавани от носорози. Иначе оръдия на труда, като кремъчни стъргалки, най-общо казано, може да кажем, че това са били ножовете на първобитните хора, но чак да режат с тях не, по-скоро са изтъргвали. От запазения от Ферман става ясно, че тетевенци са могли да носят своето цветно национално облекло на празници, могли са да спазват част от християнските празници и обичаи, но не е описано кои, какво се има предвид под част от тези празници и обичаи. Турчин не е могъл да минава язники на кон през селото тогава. Не е бил могъл да бъде погребван в този район, съответно това говори, че не са могли да се заселват в района на Тетевен. Основният поминък на населението е бил свързан главно с дърводобие, заобиколени сме от всякъде с гора, убедили сте се, овцевъдството са едни от основните поминъци, а иначе, както казах, са развивали широка търговска дейност, както в пределите на цялата Османска империя, така и извън нея. Овчаря, докато е пасял стадата, с ножче е зарязвал определени геометрични фигури, опушвал ги е, правил е подарък за възлюбената или за момата, която е харесвал. Дялкали са върху лъжици или по-малки предмети, които е могло да носят със себе си, докато пасат животните. Това е изящен пример за овчарска дърволезба. Хоризонтален такачен стан, който е характерен за този район като цяло. Зад гърбът ми могат да се видят пъстрите тетевенски черги. Характерни са топлите цветове, жълто, червено, оранжево и фигури, образувани под формата на ромб. Кани, вълнени престилки, възглавници, цедило. Знаете какво е цедило? Не. Трябва. Сега носят бебета си с цедила. Млади лица са. Цедилото са го използвали нещо като раниците сега на гърба, пренасяли са багаж, различни неща от точка А до точка Б, също така деца са пренасяли като сегашното кенгуру, на принципа на сегашното кенгуру. Виждате, че има дълги връзки, които са ги връзвали отпред или са дълги и са ги връзвали и са правили люлки за бебетата и за малките деца, докато са на къра. Може да служи за пренасяне на храната до полето, до къра. И през това време, докато са се хранили и такова, са го използвали също, за да направят и люлка за бебе или за дете. За да се получат тези пъстри цветове е имало друг занаят на майстори бояджи. Било си е цяла наука. От природни материали са се получавали всичките тези пъстри цветове, които виждате. Някои от тях са останали тайна, за съжаление, и до ден днешен. Двете крайни черги са на повече от 200 години. Нали? Тази в средата е малко по-съвременна. В нея може и да има химични цветове, но крайните са обагрени с естествени билки и цветове. От ореха са правили по-тъмните нюанси, от капината, от плодовете на бъза, червените нюанси, от липата са правили розовите нюанси.
Синьото като цвят може да се каже, че е било така най-скъпия и луксозен цвят, тъй като е правен от, се е получавало с индиго. Индигото е било така вносна стока, не по-вносна, вносна стока е било индигото. Тук зад гърба си също така може да видите така навълнения рокля и възглавници, или както сега им казваме калъвки за възглавници, вече с богато разнообразие, много от шарки и орнаменти. Тук е представено вече облеклото на тетевенци, тетевенки и на селата, разбира се, около Тетевен. В ежедневието си те са обличали черното, което виждате като рокля, се нарича сукман в този край, предполагам, че и по другите места, направени от такан вълнен платаба, отдолу са обличали риза. Ризите във всяко населено място, всяко село си имало свои орнаменти, шарки, шевици. По този начин са се разпознавали кой откъде е. Слагали са престилка, на главата си снимали забрадка, чорапи, разбира се, това е било стандартно. В ежедневието си са се обличали с по-тъмни дрехи с практична цел, за да не се цапат, докато на празници са обличали бели ризи и по цветното си облекло слагали са накитите си. Тук е представена празнична носия от село Гложене, традиционна носия от село Рибарица, а посредством търговията, която са развивали, както в пределите на цялата Османска империя, така и извън нея, като подаръци вече от Западна Европа са носили луксозни платове на своите съпруги или готови облекла, така нареченото староградско облекло. Тук на стилизирана карта е представено вече Тетевен с така нареченото староградско облекло, което вече навлиза масово. Тук може да се види още една роклена по-възрастна жена. И селата около Тетевен с своите национални облекла. Тук могат да се видят две сватбени рокли, внесени от Виена. Ето тук може да се види традиционното мъжко облекло, което е характерно за нашия район. Тетевенската къща е била почти изцяло от дърво, като се изключи, че първият етаж е бил направен от камък. След това дърворезбата колкото по-богата е била дърворезбата, толкова по-богата е бил изтопанинът на къщата. Дърворезбата е започвала още от подпорните колони на къщите, чертаците, терасите са били украсени изцяло с дърворезба. За тетевенските къщи е характерно, че отвън те са изглеждали, мога така да кажа, по-скромни. Първият етаж е от камък и един скромен втори етаж от към двора. Вече са били широките чардаци, които, пак казвам, са били украсени с дърворезба. Вижда се повече от интериора на тетевенската къща. Това е било така, защото са се пазили от дали от турците или просто от злите се очи на комши и други. Просто това е било характерно, че отвън от към улицата са били по-скромно изглеждащи, докато отвътре от към двора са били доста по-богато украсени. Отделни елементи, врати на мусандри или на гардероб могат да се видят. За тетевенската дърворезба са характерни растителните мотиви. И тук може да видите преплетени различни орнаменти на цветя, туалета, живни класове също така. Резба с животни единствено може да се види в църковната дърворезба, на която са правили тетевенци. Овчарски кавали, цафари, цигулките вече навлизат, тъпана. Ето тук също така могат да се видят наричани детски цигулки. От стъблото на царевицата са правили залагалка за децата. Ето тук различни като струни. От страни са духали и по този начин е издавало са свирили, правили са свирки за децата, както и от обелена кора на дърво също така. Коледарските краваи, тояги, сурвачките на Василов ден или на 1 януари в района има пеене на пръстени.
на всеки квартал на кръстовище. Кръстовището така в митологията има различни значения, било е важна част. Под котлето са слагали овес или пшеница. Върху котлето всяка мома е слагала предходния ден, е слагала своя пръстен. Момиче, което се е оженило пръстен или накид нещо. Момиче, което се е оженило предходната година, на 1 януари прави такива наричания. Теглила е пръстен от котлето и е наричала, че тази мома ще се ожени за овчар, за писар. Нали, тогава овчар е била по-престижна професия, както звучи сега. За писари, различни такива наричания е имало. Различни обредни хлябове. Така или иначе всеки ден са си месили хляб, не са го купували от магазините. Когато е било празник, са го украсявали и оформяли по различен начин. Ето тук може да се види сватбен хляб, наричан пармак, където символизира мъжът и жената вече сляти заедно като ново семейство. Хляб за Тодоров ден във формата на подкова, хляб за Гергьов ден, на който има като отворена кошара, не е затворена, защото на Гергьов ден тогава вече са пускали овцете да пасат. Музикалните инструменти, това е хармониум, внесен от Австрия, дялото на пияното, най-общо казано. Във втората легия на Раковски виждаме двама тетевенци. Това са Васил Йонков, Гложенеца и Сава Младенов. Там те се запознават с Васил Левски, създават добро приятелство. Те са негови доверени спътници, куриери. Разбира се, Левски идва няколко пъти в нашия град. По време на втората си обиколка из България създава и местния революционен комитет, който може да се каже, че е бил един от най-многобройните. В него са членували 51 души, което е било по-характерно предимно местните чурбаджи, което не е било характерно за другите революционни комитети. Местните чурбаджи, които дори са имали финансовата възможност да подкрепят и революционната дейност в Букурещ. Председател на комитета е бил Хаджи Станю Бравевски, най-богатия човек в града, а касиер Петко Милев Страшния, втория по богатство човек, по идея на Димитър Общи, който е бил пълномощник на Левски за този район, със съгласието на местния революционен комитет, но без одобрението на Левски е взето решение за обир на турската хазна в прохода Арабаконак. Обирът е завършен успешно, иззети са на 22 септември 1872 година, иззети са около 136 000 гроша. В действителност те са очаквали сумата да бъде значително по-голяма, тъй като това са били пари събрани от данъци от местното население. Казвам, очаквали са да бъде по-голяма сумата, но уви не е била. Средствата, разбира се, са били необходими за закупуването на оръжие и барут за готвеното въстание. Турската власт една седмица преди извършване на обира на Арабаконак става ясно, че са имали снимката на Левски с описание. Била е придобита по подходящ начин, каквото и да означава това. Така пише в турските документи. Но русинският управител и софийският явно са имали противоречия или просто не са имали добра комуникация между тях. И за това има един месец на забавяне, тъй като в София не са знаели за тази снимка на Левски, за издирването и знаели са, че има комитетска мрежа, но не са знаели мащабите, в които е била. Не са очаквали, че ще бъде толкова мащабна. В крайна сметка, месец след обира започват тежки разпити от страна на турската власт. Разбира се, започват и предателства, интриги. Комитетската мрежа се разплита. Последствията са били, че по този така наречен Арабаконашки обир има 62 присъди, една от които смъртната присъда на Левски. ТТВ са осъдени 24 души, някои от тях са имали доживотна присъда или, както са написани, 101 години затвор.
което е на практика доживотна присъда. Това се дължи на факта да има такива тежки присъди, защото се разбира, че обирът им, освен на криминално, има и политически характер. Това е била заслугата да има такива тежки присъди. Разбира се, има хора и с 3-годишни присъди, които ги излежават и са освободени. Има хора, които загиват там вследствие на тежките условия и каторжен труд. Някои успяват да избягат, а други са помилвани по силата на Сан Стефанският мирен договор.